Ябълковия сок и сайдера се наливат в тенджера. Прибавят се нарязаната на едро ябълка, морската сол, канелата, звездния насон, пипера, дафиновите листа, мащерката и накълцания бахар. Сместа се оставя да кипне, за да се разтвори хубаво солта. Отстранява се от котлона и се наливат литър и половина ледено студена вода. Портокалите, лука и лимона се режат на едро и се слагат в маринадата. Добавят се начуканите розмарин и салвия и смачканите скилетки чесън. Маринадата се оставя 2 часа в хладилник. Пуйката се маринова в сместа за 24 часа. След това се измива добре и се готви.